Оф, Рачков, не знам какво ти кажа, ама вече нищо не е сигурно в тази държава. ДДС-то, ту ще пада, ту ще се качва. Здравните осигуревки, ту ще ни ги плащат, ту ние ще ги плащаме. Е, поне господин Василев има едно нещо, което дни наред остана постоянно. Знаеш кое е то? Температурите в Разград в прогнозата на Нова телевизия. Абсолютно постоянно. Гледаме Здраве България на Нова телевизия. Не се очакват съществени промени на температурите, като максималните ще са между 10 и 15 градуса. Какво е 10-15 градуса? Ама гледай, моля ти се, само в Разград минимална температура минус 5, максимална 2 градуса. Зоек, може само днес да е така. Утре в Разград ще се позатопли. Здравейте, вие сте с прогнозата за времето днес на 24 март. Здравейте, я да видим какво е дереджето на 24 март в Разград. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса. Някъде може да са и между 12 и 17 градуса. Ама в Разград се остават между минус 5 и 2. Е, студено е и днес в Разград. Дай Боже на следващия ден да се оправят нещата. Добро утро. Вие сте с прогнозата за времето днес на 25 март. Разград, с вас сме! Максималните температури ще бъдат между 13 и 18 градуса. Е, не е честно. В Търново да е 16, в Стара Загора да е 15, а в Разград да джинджириката минус 5. И утре ден, Зоек, и утре ден. Вие сте с прогнозата за времето на Нова телевизия днес на 26 март. Стискаме палци на Разград! А максималните между 15 и 20. Зоек, хващам се на вас, че навсякъде друга не може и да са между 15 и 20 градуса, но в Разград пак са от минус 5 до 2. Да видим. Ще бъдат малко по-ниски. От 12 градуса до 14. Еми явно в Нова телевизия хич не го бръста този Разград. Но тази температурна аномалия много ми напомня за онзи фатален ден в Драгоман. Доброто старо време, Николай Колев, ТВ Утри на телевизия 7 дни. А как ли е в Драгоман? Най-студено тази сутрин е било в Драгоман, минус 2 градуса, а най-топло преди час температурата беше 5 в Драгоман. В Горни или Долни Драгоман?